Оформящото бельо не е само моден аксесуар. То е основа на всеки перфектен тоалет. Нашето стягащо бельо е създадено с висококачествени еластомерни материи, които прилягат идеално на тялото ви, за да оформят вашите извивки без компромис с комфорта. С специални машини и технологии гарантираме дълготрайност и издръжливост на всяко изделие. Издръжливост, която работи за вас всеки ден, под всяко облекло. Оформящото бельо на Евиза ви предлага пълна подкрепа и оформяне там, където имате нужда. Всяка част е създадена с прецизност, за да ви предложи сигурност и комфорт през целия ден. Независимо дали става дума за клинове, корсети или бикини, ние ви осигуряваме перфектната форма. Оформяне, комфорт и издръжливост. Изберете Евиза, защото вие заслужавате най-доброто.